На 12 септември при вечер в село Нисово от Будапешта пристигнаха мои стари приятели и вече известни телевизионни звезди. Тамаш Сести е добре познат и в България по специализираният и висококачествен европейски канал Fishing and Hunting. На последващия ден се отправихме в гората, водени от дългогодишният ловен деятел Мирослав Георгиев. Поставихме колата и започнахме тих обход. Общата площ на горската територия по обхвата на държавно ловно стопанство Дунав е 22 000 хектара. Ловува се на благороден елен, сърна, дива свиня, фазан и яребица. Сред най-добрите трофеи, добити в ДЛС Дунав, са благороден елен 13,5 кг, оценен на 250 точки. През 2015 година на остров Батин е отстрелян благороден елен с тегло на рогата 13,100 и 233,55 точки по СИС. Теренът тук е хълмисто равнинен, а средната надморска височина варира от 344 метра във високите части до 15 метра при островите в река Дунав. От една висока скала видяхме 2-3 елена, които тихо последваха своите кошути, без да реват. Вниманието ни прикова един стар елен с вече дегенериращи рога. Короната не бе симетрична, не можеш да си очакват много килограми от такъв елен, но пак точно това си харесваше може би на унгарският ни гост. Еленът позираше пред нас, ритуално ровейки в тревите под себе си и украсяваше с тях короната на рогата. Далече се носиха ревове на още няколко елена, които ние виждахме не много добре в гъстата гора. Еленът, който ни интересуваше, бе в мрачна и гъста гора на един склон под нас. Често се скриваше от погледа ни и не можеше да се стреля уверено по него. След няколко минути тамаш имаше добра видимост и стреля по елена. Къде е там? Мирослав. Супер. Тамаш бе много доволен и благодари на Мирослав от все сърце. Перфект селекция. Супер. Благодаря много. На 10 януари тази година отново сме по поречието на Русенски лом. Сега можеше да очакваме появата на някои хищници и евентуално кошути и млади елени. На около 350 метра се появи друг чакал.
Испанският ни гост Алберто реши да стреля по този гелиган и животното остана на място. Това бе един добър трофей, който зарадва ловеца. Този прекрасен слънчев петъчен ден се отправихме от София за Русе и Батаклията. След 4,5 часа вече бяхме в района на предстоящите гонки на диви свине. Страни от нас проехтяха няколко изстрела и второ прасе бе повалено от ловеца. Днес щяхме да ловуваме на фазани и денят от сега предвещаваше, че ще имаме много хубави спортни моменти. Фазаните летяха доста високо и бе удоволствие да се стреля по такава цел. Всички 11 участници в този лов имаха своите шансове и даваха всичко от себе си. Кучетата на нашите водачи работиха перфектно и си вършиха упорито своята работа. Настроението бе високо и ловците се наслаждаваха на прекрасното слънчево време и добрата стрелба. Вятъра в гърба не, това е хубаво. Резултатът от лова не бе лош и наредените фазани се оказаха 130 броя. Със сигурност имаше поне още 30-40 фазана, които са били по-леко ранени и са се скрили в гъсталаците. Повод да сме тук в средата на септември с започващите любовни игри и ритуали на благородните елени, които са основният дивеч в района на Държавно ловно стопанство Дунав, Русе и специално местността Батаклията. Благоприятните климатични условия на района и отличната хранителна база в стопанството оказват положително влияние върху качеството на трофеите от популациите на едър дивеч.
Брачният период на благородният Елен стартира в началото на септември и продължава до първите дни на месец октомври. От ранни зори се разнасят мощните ревове на десетки елени, които се надпреварват за вниманието на малобройните все още кошути. Днес с бай Стоян Данаджиков и Цветан Кемеров спокойно оглеждахме каньона от позицията ни на една висока скала. По това време на годината нямаше друг удобен метод за наблюдение, освен няколко точки по високите скали. На отсрещния бряг на една тераса се показа хубав елен. Заедно с елена се появи и адреналина. Бай Стоян не се подаде на адреналина, изчака най-подходящата позиция, когато елена застана напречно. Той произведе спокоен и прецизен изстрел на разстояние от 620 метра. Животното подскочи, като даде типична реакция за попадение на куршума. След половин час Цветан Кемеров с кръвоследника си и ловният ни водач Йордан Петков се отправиха по следите на елена. Трофеят на елена на Томаш Сесте се оказа след официалното измерване 8,5 кг и получи сребърен медал за своите 190 точки по СИСЕ. Този на Стоян Данаджиков бе с 224,65 точки по СИС и 12 кг трофея. Скъпи приятели на лова, компанията, която представлявам и управлявам, има дългогодишен договор за съвместна дейност с Държавно ловно стопанство Дунав Русе. И може би най-голямото на територията на България. Има цели 5 ловни участъка, които са разположени на разстояние един от друг на 180 км в Северо-Источна България. Смело мога да твърдя, че в Държавно ловно стопанство Дунав Русе се намира най-голямата популация на благороден елен в България. А и напоследък с гордост мога да кажа, че това е най-силната като трофейни качества популация на благороден елен. Наша гордост е, че на световното ловно изложение в Будапеща през 2021 година бяха представени няколко ловни трофея, които в последните години се явяват изключителна гордост за България и за българското ловно стопанство, като единият от тях, отстрелян на територията на ловното стопанство през 2019 година, беше оценен от Световната ловна организация, от специалната комисия в Будапеща, която извърши оценката на 264 точки по СИС, което автоматично го класира като най-високо оцененият елен за последните 32 години в света от рода благороден елен. Изключително добро постижение и невероятно за грижите, които полагаме заедно съвместно с държавата. А през 2020 година в Държавно ловно стопанство Дунав Русе на ловен участък Батаклиете, на ловен участък Боблата бяха отстреляни два благородни елена с изключителни трофейни качества, като единият от тях, като тегло на рогата, при отстрела беше 17 кг и 100 грама, като тежест на рогата е вторият за всички времена, отстрелван изобщо в България и в света. Като оценка той получи 256 точки по СИС, а другият елен, който беше отстрелян на територията на ловен участък Боблата, получи също оценка 256 точки по СИС, 15 кг, 690 грама като тегло на рогата. Разбира се, като тегло на рогата, елени от порядъка на 12, 13, 14 кг, вече можем да се гордем, че можем да предоставяме по няколко такива за отстрел. Благодарение на изключителните усилия на ловния екип, на директора на стопанството Николай Николов и на нас като частни инвеститори, успяваме да възстановим с общи усилия гордостта на България по отношение на популацията на благороден елен и като качество на благородните елени твърдя, че в момента нямаме конкуренция в Европа.